Директорът на средно училище Сава Доброплодни Албена Неделчева е поискала от Общинската комисия по безопасност на движението изграждане на повдигната пешеходна пътека на булевард Мадара в района на училището и съседната езикова гимназия. Поради това, че нали, все още няма нормативен документ, не могат да бъдат проектирани изградения. И другото, което е, че втория абзац, който беше в тази жалба, беше, че паната, които са монтирани по булевард Мадара, в средния разделителен остров, в едната си част преди пешеходната пътека с улица Преслав, все затрудняват видимостта и на практика пресичащите ученици или деца през по пешеходната пътека са видими едва в последния момент, като достигнат до границите на пътното платно. Мерки вече са взети и първите три пана от пешеходната пътека са заменени с по-ниски такива, за да се осигури по-добра видимост. Общината е разрешила и проблем с пътни знаци за ограничение на скоростта по улица Съединение пред средно училище Панайот Волов. Има разминаване на пътните знаци, които са поставени по улица Съединение. В едната страна максимално разрешената скорост е 30 км, в другата посока 40 км. Това вече е отстранено, няма такова недоразумение. По време на заседанието на комисията от Пътна полиция Шумен пък поискаха при ремонта на булевард Тришки проход да бъде изграден разделителен остров между двете платна за движение.